Организаторите са подготвили тестове в 3 възрастови групи за начален, за среден и за горен курс, като възрастните, разбира се, ще решават теста за горен курс. Ще си премерим грамотността и всички, който успее, да ще получи и награда, че е грамотен. Този пролетен правописен салон премина вече през няколко български града, като София, Димитровград и Стара Загора. И може би вече хиляди са получили съвети от езиковедите и грамоти, че са грамотни. Надяваме се и в Русе да увеличим тази бройка на наистина грамотните хора, които знаят дори и слято и полуслято писане. Дано да успеете. Аз се пенча с информацията за днешните събития в предстоящи в Русе. Ще ви припомня, че в Шумен празничното шествие ще тръгне от 10 часа от площад Кристал по южното платно на булевард Славянски. То ще бъде предвождано от кмета на града и неговия екип. В шествието ще се включат детски учебни заведения, културни институции, читалища от цялата община. 5 минути остават до новините в 9. Вие сте с Радио Шумен. Останете с нас. Идват днес старите приятели, чакам ги така, както и преди. Колко път трябва да са минали, за да са до мен